Здравей, казвам се Теофила Василева, учител по музика. В това видео ще отгадваме двата основни вида терци. Малка терца, която звучи по-минорно, по-тъжно и е направена от един тон и половина. И веселата, по-мажорно звучаща голяма терца, която е направена точно от два тона. И така, чуй първия музикален пример. Браво, това е малка терца. Следващ пример. Браво, отново е малка терца. Голяма терца. Малка терца. Голяма терца. Голяма терца. Малка терца. Малка терца. Голяма терца. И последно. Голяма терца. Чао и до следващия видеоурок.